Българската традиция в село Черниче датира от построяването на първите къщи в селото. През годините се е утвърдила като една от най-добрите в община Симитли. Участвала е на разнообразни фестивали, сред които 15-ти международен кукински фестивал през 2004-та година в град Перник, откъдето си тръгват с диплом за участие. Ежегодно групата взема участие и в фестивала на кукерските и маскарадни игри град Симитли, на който през 2005 година взема награда за трето място, през 2002 и 2013 година второ място за цялостно представяне, а през 2014 година печели голямата награда на фестивала. Поканваме към нас да направят своя спектакъл групата на село Черниче. Айде да ги видим сега тия европапугери! Здравейте, скъпи приятели, здравейте и добре дошли! Защо си служил тия звънци? Защото вече искала наистина да изгоним злото и болестите от тая земя. Защото България е в нас, знанието ще остане, но ние са звънците, трябва да изгоним злото. И всички болести, за да може да живее нормално и да прави това, което прави в момента. Да сте живи и здрави, които сте решили да не виждате, всичките да ви гледате. Живи и здрави! Те се славят със едни от най-дългите косми, които могат да бъдат и за Гинес. Кукерите, бабугерите на село Черниче са винаги атрактивни с традициите, които представят, но регламентът на тази годишния фестивал е различен. Добре дошли на бабугерите, които са много красиви и много атрактивни, и на кукерската група на село Черниче. Към нас приближава и не по-малко интересната група на старците, мечкара, мечката. Черниче е известна и с това, че всяка година бабугерската група дарява свои, част от своите средства за благотворителност и за много добри инициативи на селото. Те посадиха зелени дървета, те направиха празника на Черниче, а това е много похвално. И не се плашете, сурвах, ще има и винаги е имал. Коле баба, брата пътирала, да не оди старца повея. Вирайте в човек, да роби по бъди пулки. Айде живи здрави! Една от най-атрактивните мечки! Браво! Гърди здраво, бабо Месо! Гърди здраво да има!
здраве да има берекет, а така на видеоовета! Добре, колко ви дължа? Петлер? Добре, добре, спасихте ме си. Добре, няма повече да пия. Няма. Браво на черническата група! Ето го танца на кукерите! Ето го един от най-красивите кукери! Красива! Изключителна радост! Изключителна! Благодарим!